И така, хора, аз съм ProGamer TV Калайджиев, завърнахме се и почваме минигеймс. Така, няма нищо. Тук няма нищо, отиваме на там. Така. Охо! Така, до сега добре. Тръгнем на там, защото видях някой. Така. Охо! Хора, но сега добре. Трябва ми храна. Сега ще намерим чест. Ето, даже два. Охо, даймонд. 3, 4. Ето нямат нищо в него. 5. Няма нищо тук. Тук няма пак нищо. И тук добре пак. Така, да се сложим. Даймонд меча. Така. О, тук има още. Така, виждате. Така. О, почна нещо малко ми залагва. Хора, почна ми лагва малко. Ама прави се. Аме. Почна леко да ми е залагва. Така. Чест. Ендър чест. Всички трябва. Там виждам още един чест. Трябва да сложим наклейки на тук. Това да се го задържа. Така. Ами да, хора. Сега се ми добре. Сега да, много добре сме